Момент, чакай. Почвай. В две кралства, доброто и злото, имало две принцеси. Принцесата на злото била Злолита, а принцесата на доброто била Добродита. В тези кралства имало много войни, но двете сестри решили да се обединят. В тези кралства били разделени от омразата между доброто и злото. Злолита, здравей, как си? Добре? Защо? Ми питам. Как е твоето кралство? Добре, но все се чувствам, че липсва нещо. Доброта? Не, определено не е доброта. И ти имаш доброта. Не прекрачвай границата. Искаш ли да разменим жезлите си? За какво ти е тъмен жезл? Поне с зло. И аз имам зло в себе си. Не само ти. Тогава за какво въобще сме разделени? Не знам, ти обяви войната. Искаш ли да се обединим? Не искам да допускам доброта в кралството ми. Ние живеем толкова добре. И без добро. Но защо? Доброто не води до нищо добро. О, не! Злолита, ти се превърна в пепел. Но защо? Нека и аз се разпада. Това не е края! Нищо? Но какво ме пробуди? Добротата! Идвай. Злолита! Чуваш ли ме? И в теб има добро. Хайде, стани. Какво стана? Зами. Хайде, не е толкова гадна. Какво ми пробуди? Искаш ли да се обединим? Защо ми е? Пробудите добротата ти. И обеща ти към мен. Съгласен. Нека се обединим. Нека от този тъмен плат да стане нещо хубаво. Нещо обединено. Нещо, което да свързва всички добри хора и всички. Но това е момиченце. Това е малко дете. Нека й дадем силите си. Нека тя управлява кралството ни. Нека в мига, що ние докоснем с пръчка, ние да се разпаднем и да отидем в сърцето. Поклон. Понеже нали във всеки човек има и добро и зло. Това беше след... Ние вярваме, че едно време имало две такива сестри, които са се обединили като нас и са направили човечеството.